фондацията беше създадена основно с идеята да кандидатства за този проект по програмата за трансгранично сътрудничество България-Румъния и слава Богу, получи се успешно кандидатствахме, спечелихме го. Самия проект представлява макет на река Дунав в областта между България и Румъния с двете страни, релефа от двете страни, приблизително разбира се, и върху него са поставени 45 модела на културно-исторически сгради с различна интересна история. Има такива с обща история, има сгради, които са интересни сами по себе си, не специално най-красивите сгради. Търсили сме малко по-различно. Идеята, основната идея на проекта е да се опознаем. Защото според нас Румъния е най-непознатата ни съседка. Много по-добре познаваме сърби, румънци, гърци и така нататък. А кои са най-известните обекти? Назовете ни някои. Всички са известни. Ако питате за личните ми предпочитания, от българска страна е прекрасната, например, прекрасната стара баня в Плевен. Между другото, вашата църква, Св. Иванес, арменска църква е уникална. Няма такава църква в Северна България. Това е причината да я включим. Модела на Радецки, който после ще видите, уникален модел. А от румънска страна също има много красиви сгради. И казиното в Констанца, и може би най-красивата сграда от румънска страна, малко по-късно ще го видите там, това е двореца на изкуствата в Крайова, бивш палат, в който е сключено Крайовското споразумение. Това е един крайно важен акт за Добруджа и за добруджанци. А къде сте представили до сега изложба? Изложбата започна в Русе, след това беше в Плевен, участвайки в честването на 140 годишната Плевенска епопея. Сега сме при вас. Следва, остава до Нова година, до 3 януари. Следва представяне в Монтана. След това имаме 4 изложби в Румъния. Това е повече от съзерцание, това е знание, защото виждам, че има слушалки, има информация. Към всяка от сградите има информационно табло с кратко аудио на 3 езика, на български, на румънски и на английски, и там ние описваме кратката история на сградите. Бих искал само да отбележа моите дълбоки благодарности към община Добрич и лично към кмета Йордан Йорданов, който направи възможно това нещо да случи. Много е трудно да намерим, между другото, подходящи сгради. Макета е голям, мястото е много, особено в това натоварено време, каквото е коледните и новогодишните празници. Моите специални благодарности към Космин Йорданов, който осигури възможността да направим това прекрасен коледен подарък на Добрич. Автори на макетите? Автори на макетите са практически всички моделисти, които работят в България. Дълго, сложно, 15 месеца ги правих. Но хубавото е, че всяко едно нещо тук е изработено в България.